Здравейте, пичо, аз съм PC Config и днес ще ви представя едно много бюджетно решение за PC, ако гоним бюджет. За дънна платка избираме ASRock H110M DGS с сокет 1151 на цена от 104,13 лв. Да имаме какви са характеристиките на дънната платка. Поддържа памет DDR4, максималната памет, която може да й поставим е 32 ГБ, работи на частота от 2133 МHz, поддръжка на Dual Channel, 2 слота за RAM памет, PCI Express слот, 4 SATA 3 порта, 4 USB 2.0 порта, 2 USB 3.0 порта, което е голямо предимство. За процесор избираме новия бюджетен процесор на Intel Celeron G3930 с тактова частота 2,9 ГГц, 2 МБ кеш памет на новата серия от Intel Kaby Lake на цена от 72 лева. Този процесор, ако не знаете, поддържа до 64 ГБ памет. Както може да работи на частота с RAM от 2133 МHz, също може да работи на частота и от 2400 МHz с RAM плочки. Поддържа графично ядро Intel HD Graphics 610. Това е новото графично ядро на процесорите на Intel от серията Kaby Lake и се справя доста прилично с игрите. Като си има предвид CSGO, WoW и Minecraft, може да ги играете без проблем на това PC, дори на средни настройки. За хард диск избираме Seagate Barracuda 1 TB, 7200 оборота в минута с 64 МБ, SATA 3 на цена от 99,99 лв. Както знаете, Seagate са доказана марка. И пичове, като избирате хард диск, вместо да гледате да спестите 10 лева, по-добре дайте 10 лева отгоре и си вземете 1 терабайт, когато сглобявате конфигурации, а не да сложите 500 гигабайта и оп, след една седмица хард диска е запълнен. По-добре дайте 10 лева отгоре и си вземете 1 терабайт, не правете тази грешка. За памет избираме Kingston 4 гигабайта DDR4 2133 МHz CL15 на цена от 57 лева. С 5 години гаранция. Също така при избор на RAM памет гледаме честотата на RAM памета. Дънната платка също трябва да поддържа тази честота, която е на RAM памета. Съответно, ако изберете 2130 МHz плочка, и дънната платка трябва да поддържа тази честота. Но ако изберете 2400 МHz, а самата платка поддържа до 2133, съответно RAM паметта ще работи на 2133, а не на 2400 и затова трябва да избираме RAM памет с честота на дънна платка. За кутия съм избрал Middle Tower Deluxe MV419 ATX 450 W. Защо съм избрал тази кутия? Много вас ще питат. Защото гоним бюджет и искаме нашето PC да е бюджетно, а тази кутия идва с захрана до 450 W, което ще е предостатъчно за нашата конфигурация и няма да имаме проблеми в бъдеще. Идва на цена от 54,99 лв. Изглежда много добра кутия и както виждаме накрая общата цена на нашата конфигурация възлиза на 390 лв. и 9 ст, което е прилична цена за тази конфигурация. Както казах, може да играете WoW, Minecraft и CSGO дори на средни настройки, без да имате лаки проблеми, което е много добре за тези, които са фенгеймъри на тези три игри. Ако ви е харесал видеото, приятели, палец нагоре!